този златен скункс, нашата прекрасна награда, която я даваме. Какъв повод? Сега ще ви кажа съм сгафил. във връзка с продажата на Авиа Балкан, компанията, която беше продана през 1999 година, и както виждате, сега плащаме неустойки. Парижкия арбитраж ни осъди за 10 милиона. А пък вие тогава като министър-председател все пак... Само, че трябва да го връчите на някой друг. Нямам никакво отношение към фалит. Така че ако искате да дадете на който трябва, този, който не е защитил интересите на държавата, впрочем, те могат да бъдат защитените първа, тъй като има апелация, може да бъде обжалвано делото и така нататък, да бъдат защитени интересите на българската страна. Това беше абсолютна схема за източване на една компания. Това вече ваша интерпретация. Бъдете. Виждате, аз съм с два скункса. Виждам. Това е скункса, скъпи приятели, който господин Костов ни изпрати в офис. Вие сте неуморими. Неуморими. Ние много се радваме, че арбитражният съд се произнесе в полза на България след 10 години проточили се дела, но господин Костов, продължаваме да твърдим, че сделката за авиокомпания Балкан беше твърде неизгодна. Аз мисля, че не разбирате естеството на Как да не разбираме? Не. Значи, този гад заяви, купи Балкан просто на безценица. Продаде слотовете, авиопарка, изкара стотици милиони след това. И имаше дори наглостта да заведе дело срещу България. В крайна сметка стана ясно, че един международен измамник. Вижте, аз не искам да оправдавам гад Зееви, защото делото срещу него го започна нашето правителство. Този гад заяви, нямаше ли кой да го провери? Службите за сигурност, разузнаването, да видиш що за човек е този гад. Нямаше ли кой? Това не е ли грешка тогава на тези структури тогава? Не отчитате ли? Тази приватизация беше извършена тогава под натиска на профсъюзите. Добре, господин Костов, всеобщото мнение е, че сделката за Балкан е провал. Някои дори го наричат престъпление. Нямате никакъв шанс в спор с мене по този въпрос. Първо, защото не познавате нещата. Аз съм се запознал. Цяла нощ съм чел, господин Костов. Цяла нощ. Вижте, очите ми са червени. Добре, вижте, господин Костов, с известни немалки резерви ние си приемаме скункс. Ето, аз не съм го разопаковал, дори ще си го приемам. Който 6 години беше при вас. Ма няма ли да ви липсва? Няма ли да ви липсва 6 години? Шибнете го за последен път. Ето, шибнете го за последно. Ще ви липсва животинката, защото е много сладка. Нали? Аз затова имам още една. Още една животинка имам. Вие си спомняте, последната ни среща беше миналата година след президентските избори. Вие тогава не искахте. Пак не искахте да си вземете скункс. Бяхте дълбоко объркан тогава. Да съм бил дълбоко объркан. Да ви безпокоим по телефона в момента. Този златен скункс е за вас. За окончателния крах на синята идея, ознаменуван с последните избори. Вие сте олицетворението на синята идея, затова е нашата награда. Заповядайте. Това ли е краят на старата автентичната десница? Аз се надявам, че не. Бяхте надеждата на много хора, на милиони хора за нов по-добър живот. Защо ги разочаровахте? 45 години стига, времето е наше, времето е наше. Вие сте олицетворението на тази идея, затова е нашата награда. Не го приемам, защото тази загуба не е моя. 2% само беше. 2% изкарахте. Да, жалък резултат. Трябва да им го дадете на тях. Вие въобще от 2001 стремглаво надолу, господин Костов. Защо така? Не е наша загуба тази. Добре, ма вие сте емблемата на синята идея, господин Костов. Сега как да го дам на Румен Христов? Вижте, аз мога да го взема, за да си ми стои за спомен. Но не заради това, за което ми го давате. Просто добре, искате ли? Да не ми липсва животинката. Да. Искате ли? От колекцията би го прибрал. Но не по тази причина. Добре, искам да ви предложа една сделка, ама обещавам ви да е по-изгодна от тази за Балкан. Ако до година не влезете в парламента, ще вземете ли скункса? Не, ще го взема още от сега, но ще ви го върна до година, като влезе в парламент. Добре, ако влезете, го върнете. Да. Айде, разбираме се. Взимате. Айде, аз обещавам, че ако влезете в парламента, си приемаме скункса обратно. Пак може да ни го изпратите. Добре, ма след това ще трябва да ми дадете един друг да си имам. Добре, да. Вие ще го заслужите, няма страшно. До сега не съм обаче, 23 години. Как да не както се казали, оказва... с известни резерви приемаме скункс. Важно е, че, както се казва в едно предаване, имаме сделка, господин Костов. Не беше ли по-хубав?
не е толкова. Това е от новата партида. Не, моя беше новата партида е как? Добре, вземете си го и предишни. Защото има за какво. Не, вие сте развалили животинка. Как ще сме развалили? Това беше по-слабко. Вземете си и предишни. Добре, нека да ви поздравя, да ви обещая да веселите хората, защото това е наистина много трудна задача в сегашната ситуация. Много хора са толкова отчаяни и толкова зле живеят, че... Бъдете здрави! Весели празници. Поредният носител на Златния скункс Иван, не кой да е, самия Иван Костов, за господаря на ефира. Това съм аз, Боби Василев.